Профилмс представя. Настъпва краят на света. Чуй ме! Насам идва потоп, сини! Ще се удавим, ако не тръгнем. Но всички животни ще бъдат спасени. Всички животни са добре дошли на борда! Да! Стига само да ви има в списъка. Почти всички. Съжалявам, Фини. Ние не сме в списъка. Знаех си, че ще ни изоставят. Ноевият ковчег е тяхното единствено спасение. Наистина ли мислиш, че това ще стане? Ще се качим на борда. Сте видиш? Това не е моят съпруг. Не сте единствените, които искат да се качат. Тук, ако обичате, господин и госпожа Грюб. Видя ли? Казах ти, че ще се качим. Това не е кораба. Какво? Това не е кораба! Готови за отплаване! Цени! Хей, чакайте! Дечица ли? Какви дечица? Къде е дъщеря ми? Фини! Тея! Фини! Къде си? Неразказаната история. Но синът ми е всичко, което имам. На животните, за които нямаше място при Ной. Аз не мисля, че на някого ще му липсва древното. Същество! Не може да го направите! Приключение с легендарни размери. Просто си говорим. Вечерята пристига. Ой, къде изчезна Ной? Скоро в кината от Профилмс.